Приказки за крали Марко. Крали Марко си намира конче и булче. Когато се върнал Марко в Прилеп, неговия роден град, накрай града слязал от Сурия Елен и го пуснал да иде в гората при Гюргя. Нарамил сабята и тръгнал към къщи. Силно затоптяло сърцето му, като си помислил коя ръка е стискала някога сабята. На портата излязла да го посрещне неговата стара майка. Тя го попитала: „Защо ти е, сине, тая страшна сабя?“ „Ще тръгна, майко, да браня братята си от врага, който тъпче хубавата ни земя. Я допри до земята ухото си да чуеш как пищи нашия народ като немощно орле, на което е пламнало гнездото. И то напразно се мъчи да разпери голите си крила и да побегне. Широка е нашата земя, Марко. Ако ходиш пеш, не ще можеш навсякъде овреме да пристигнеш. Де ти е конят?“ „Нямам кон“, замислил се юнакът. „Без кон не бива. Едно време баща ти имаше тънконога бяла кобила. Ако я видиш, ще я познаеш по черния белег между двете очи. Очите й са жълти, като есенната шума на гората. Когато старият ти баща почина, аз я натирих по ливадите на Преспанското езеро. Години минаха от тогава. Тя пасе там и не се е никога връщала. Иди да я намериш. Носила е бялата кобила над Македония и чуждите кралства твоя юначен баща. Ще носи и тебе. Иди да я намериш.“ Обърнал се Марко и се опътил към Преспанското езеро, където се зеленеела тучната шир. Тръгнал край брега на езерото и подсвирнал. Тънконогата кобила пасяла росна трева в една дълбока ливада. Щом го чула, тя вдигнала глава и почнала да цвили. До нея наострил уши млад жеребец с горящ червен косъм. Помамил я Марко, посегнал да я хване за увисналия сребърен синджир, но тя трепнала и се хвърлила в езерото. Тогава Марко уловил жеребчето и го погледнал. И неговите очи били жълти като майчините му. Метнал се на гърба му, навел се напред и стиснал здраво буйната му грива. Жеребчето обиколило ливадето и се втурнало в езерото подир майка си. Плувнало. Плувнал и Марко, потънал до гърди във водата. Щом минали на другия бряг, намокреният момък слязал, потупал жеребчето по гърба, помилвал го по челото и му рекал: „Аз ще ти бъда господар.“ Тогава за чудо кончето проговорило с човешки глас: „Аз съм юнак, но ти си по-юнак от мене. Бъди ми господар.“ „Как ти е името?“ попитал го крали Марко. „Шарколия.“ „Можеш ли да ходиш бърже?“ „Мога по-бърже от вятъра.“ Радостно се втурнал Марко с пъргавия си кон към града. Като стигнал пред високите порти, провикнал се: „Излез, майко, да отвориш портата.“ Додето повтори, Шарколия литнал нагоре и прискочил портата. Не слязал Марко, ами попитал от коня: „Кажи, майко, едно време кой ковеше бялата тетюва кобила? Кой му точеше дългата сабя?“ „Ще идеш, синко“, отвърнала майка му, „в Солун при Яна, ковача, дето прави сребърни подкови, златни синджири и скъпи чаши. На край града под земята му е ковачницата. Лична е бялата му къща с желязна порта, бели довари и дълбок кладенец сред двора. Занеси му 2 торби петолевки.
От тях той ще изкове подкови за коня ти. Дай му сабета ти да я наточи и му носи още много здраве. Поел Марко към Солун. Когато похлопал на Яновите железни порти, обадил се ковачът отвътре. Хей, кой си ти, незнайен юнако? Аз съм крали Марко, Вълкашиновия син. Защо си дошъл? Дошъл съм да ми подковеш коня и сабета ми да наточиш. Я си върви по пътя, лудо, други ковач си намери. Аз съм вдигнал 2 сватби. Женя син и дъщеря. Време нямам. До рде не свърша сватбите, решил съм да не прекрачвам прага на ковачницата и чук да не хващам с ръка. Разлютил се Марко и викнал: Отвори! Няма да отворя, обадил се Яно. Тъй ли? Тогава Марко замахнал с буздугана и ударил тежката порта. Веднъж е ударил, насред двора отхвъркнала. Влязал вътре и погледнал с гневни очи ковача. Оплашил се Яно и почнал да се моли. Чувай, Марко, едно време имахме голяма дружба с твоя баща. Този буздуган, с който събори портата ми, аз съм го правил. Брат да си ми, не ми разтуряй сватбите. Почакай да ги свърша. И донел Яно от зимника 2 котли вино да го почерпи. Изпил Марко 2 котли на 2 глътки. Ти подиграваш ли се с мене? Не ми точи вино капка по капка, а ми донеси чашата чабурлията. Чашата чабурлията събирала ни повече, ни по-малко тъкмо 70 стари оки вино. От нея някога пиел Марковият баща, когато се връщал изморен от страшните боеве. Вдигнал я Марко и изпил на един дъх руйното вино. В той време Яновата щерка, чернооката Ангелина, със светнали жълтици на шията, гледала от пруста. Като видяла как Марко присушил чабурлията чаша, високо се засмяла. Марко повдигнал очи нагоре и бил поразен от нейната хубост. Тя греела по-хубаво от слънцето, което трептяло на широкия Янов двор. Сърцето на млади юнак пръпнало като пилев росен листак. Доведи я, Яно, да ми целуне ръка, дар ще даря този черноок дявол. Излязъл ковачът на пруста и довел дъщеря си. Колкото била хубава, още по-хубава се изправила срещу Марка Ангелина. Той протегнал ръка от коня и тя доближила устните си до нея. В шепата й Марко спуснал 3 жълтици. Когато посегнала да ги вземе, на дясната й ръка светнала чудна гривна. Я дай да ти видя гривната, кой ти я изкова? Тетю ми я изкова, отвърнала Ангелина и повторно протегнала ръка. Наместо да разгледа гривната, крали Марко стиснал здраво ръката на момата, издигнал я нагоре и я преметнал отпреде си. Хой! Викнал на коня и изчезнал. Хой! Излязал Яно, сложил ръка над очи и погледнал. Далече някъде сред полето се подемал облаче бял пушек. Крилат кон бил шарколията! Хайде, карайте сега другата сватба, викнал ковачът на сватбарите. Едната вече се свърши.